Кои са победителите в компютърно пространство 2012, ще разберете в следващия репортаж. Категориите на компютърно пространство са компютърна графика, компютърна анимация, електронна и компютърна музика, офлайн мултимедия, уеб дизайн. Критериите, по които се оценяват проектите, са креативност, техническо изпълнение, например, въздействие. Тези критерии имат различни тежести в различните категории, а журито всъщност не е от организаторите. Журито е съставено от външни експерти. Категорията, в която взехме награда, е технологии и пазар, и в общество и институции също така. За технологии и пазар проектът представлява онлайн пекарна, а другия проект общество и институции, инвитро, Център за репродуктивно здраве. Нашето студио взе първа награда в категорията изкуство и култура. То е съвместен проект на наши приятели, на Наско Хранов, известния български художник, и на не по-малко известния поет и писател Сашо Сикулов. Това е една тяхна, условно казано, измислена колекционерска къща за напълно излишни неща. Ние не работим за награди, не само ние, сигурен съм, че и колегите са така, не работят за награди, но общо взето винаги е приятно, когато трудът ти, особено в някаква такава сфера, като чистото изкуство, бива оценен. Нали, в крайна сметка това дава мотивация да се продължава.